Добре дошли в Bitbank 1. Сега ще ви покажем как се прави биткоин превод между два акаунта. Необходимо ви е приложението Blockchain. Натиснете бутона за извършване на плащане, след което натиснете опцията Камера. Така може да сканирате QR кода на получателя на плащането, който е индивидуален за всеки акаунт. След като акаунтът вече е разпознат, въведете сумата, която искате да изпратите, в случая $1, и просто натиснете Send Payment. Транзакцията се осъществява моментално, приведена в биткоин валута, а информация за плащането се пази в акаунта ви. Честито! Плащането е успешно! Сега всичко е по-бързо, по-лесно и по-удобно. За повече информация влезте на bitbank1.com.